Един въпрос, ако може. Вие сте човек, който така обичате медийните изяви. Казва, че в листите на Прогресивна България има над 30 човека, които са били в държавна сигурност. 2 или 3 имена да ми посочите, можете ли? Мога да ви ги извадя, ще ви ги изпратя. Посочете ми. И не ги знам, но ще ви ги дам. А ако това, което сте го казали, не е истина, вие ще излезете ли да кажете, че сте излъгал? Да. Сигурен сте с това нещо? А защо това набеждате? Не набеждавам. Набеждавате. Добре. Защо това не е Сега истина? ще ги намеря имена. Добре, намерете ги. Добре. Нали знаете кой дава отговор на това, кой е държавна сигурност и кой не? Има една комисия. Не е коректно това, което прави. Добре. Ще ви ги изпратите, ще ви ги дам. Добре, благодаря. Моля. Но ако това не е истина, вие ще излезете да кажете, че сте излъгал. Че не е истина, че Тоест, има хора от държавна сигурност. Над във вашите 30 листи. човека в държавна сигурност. Добре. Както ние си проверяваме всички депутати и сме махали между такива, на които им излязва принадлежност и в партията не допускаме. Ало? Не видите. Ще го Изпратете ги. получили сте, ще ви го Ще изпратя. чакам извинение. Аз имам един друг въпрос. Да, разбира се. Господин Радев ще излезе ли на дебат, както е в нормалните европейски държави? Винаги знаете, се прави лидерски дебат, всеки да каже каква е неговата визия за развитие на страната, как трябва да се движи страната напред. Бойко Борисов 2009 прекъсна това в България. Тогава не сме европейска държава, както и вие казвате, и ние казваме. Та господин Радев ще излезе ли на един истински лидерски дебат за това каква да е посоката страната? Господин Василев, на 29 март ви поканих на дебат. Вие не сте отговорили също. Аз ви поканих на дебат. Като лидер на прогресивна България? Като представляваш Прогресивна България. Добре, като представляваш. Коалицията Прогресивна На всички България. дебати сме изпратили хора. Знаете, вие не изпратихте на дебата за доходи. Така Това е един отделен аз въпрос. също съм ви Така, поканил. въпросът ми е за господин Радев. Но вие искате да отговоря вместо господин Радев? Да. Това Вие сте все пак шеф на партията. Точно така, представляваш коалицията, не на партия. добре, Нека да бъдем представляваш коректни и коалицията. точно. Да. Значи аз от името на господин Радев не мога да говоря. Мога да може говоря ли- от собствено. може ли да го попитате? Сега веднага ли трябва да го попитам? Не, тъй като аз се обадих миналата седмица, го попитах, той каже, ще помисля няколко дни. Още не е отговорил дали ще Така е излезе решил, на лидерски дебат. негово право е дали да излезе на лидерски дебат. Разбирам. Има и още едно нещо. Не, но На дебат знаете- се излиза, на дебат се излиза с хора, които не са част или не са били в сглобка с същите тези хора, с които вие бяхте. Значи вие бяхте през 2023 година в сглобка с ДПС ново начало и с ГЕРБ, нали така? С ДПС не сме. с ГЕРБ. Как сте били? А там навсякъде седят вашите подписи на Кирил Петков, на Бойко Борисов, на Делян Пеевски, по всички закони. Вие заедно променихте Конституцията. Вие всичко заедно направихте. Вие сте част от статуквото. Ние няма какво да говорим. Какъв дебат да водим с Ето статуквото? този дебат да водим. Той е част от статуквото. Вие сте част от статуквото. Така ли? Вие сте били заедно управляващи с тях, нали така? Или лъжа? Академик Денков е бил министър-председател с подкрепата на ГЕРБ. Точно така. И с подкрепата на ДПС ново начало. Не, ДПС ново начало, ако погледнете, не гласуваха за кабинета, но това е един отделен въпрос. Да. Истинският въпрос Да, кой? е къде България трябва да бъде икономически, политически. Искате ли? Господин Василев, Айде да за започнем. разлика от вас, ние имаме програма, която е публикувана 143 Видяхме я програмата. Четете и вижте там, Прочетох. къде искаме да Знаете бъде ли? България политически. Къде да бъде икономически. Едно нещо не видях за младите семейства в вашата Не програма. сте чели внимателно. Айде да я покажете ми. Нали имате програма? Търсете и прочетете. Ще я прочета. Прочетете. Къде има за Защото младите аз прочетох семейства? вашето листче. Нали? Да, ето За го, дайте ми борба с го. корупцията. Дайте ми го Да, лично. да. Вижте, много Да. конкретни неща. Ето сега да ви Не, това е попитам. вестниче, не е листче. Така. Така се. Давам ви конкретен пример. Ще гласувате ли да падне охраната на Борисов и на Пеевски и на всички други депутати? И тези пари да се насочат за, примерно, Докато строителство на ППДБ не детски градини. съществуваше, Радев от президентската институция се бореше точно срещу това. Айде, общи приказки на Това страна. не са общи приказки. Това са ясни приказки. Не. Тоест, позицията на Прогресивна България е ясна. Каква е? Няма нужда от Ще повече. гласувате ли или не? Като влезем в Народното събрание, ще го Ама коментираме кажете го, тогава. хората На да кого знаят. Ето, на хората го кажете, да го знаят. На хората Ще го казвам. гласувате ли? Разбира се, че ние сме против този олигархичен модел. Ама ще гласувате ли А да вие падне бях- охраната на Борисов и Пеевски или не? Айде, общите приказки Айде у още- лево някъде. Айде още приказки тогава. Вие бяхте с тях коалиция. Ама Не ви ли е срам за това не. нещо? Ето, Срамно е. вижте, Какво ето да сега ще ви видим? покажа защо. Да, Питам. и? Може ли да видите тук? Какво да видим? Така, охраната на Борисов и Пеевски. Така?
Да виждате тук прогресивна България? Не виждаме. Точно искам да знам как ще светне таблото и ще има ли 121 гласа с вашите гласове. Когато има табло и светне, вие се качвате преди още да сте влезли, да коне преди да сте влезли на Народното събрание. Разбрах. Влезте в Народното събрание и ще видите резултата. Знаете ли това кога го чух? Кога го чупте? 2001 година царят каза, вервайте ми, пък аз после ще А пък направя аз чух код направя. 2021, като ви назначаваха за министър на финансите в служебния кабинет, какви ги приказвахте? Точно така. Как щяхте да се борите с Певски и Да. с Борисов? И как влезахте в правителство с тях? Не сме. Нали така? Как да не сте? Не сме. А че беше правителство? Наше. Сглобката че беше? Наше. Как ваше? Точно така. Така ли? Нашите закони, нашата Аха. икономическа политика. Точно така. Нали така? Да. А когато не можахте да се разделите 50 на 50 местата в регулаторите, Точно защото отказахме. Тогава Точно не, защото отказахме. с ГЕРБ искахте да ги прави. Точно С защото ГЕРБ отказахме. деляхте местата За 50 това на 50. не продължих Нека да сглобката. говорим истина, Но- а не както винаги да говорите лъжи. Ма какви лъжи? Вие за държавна сигурност излъгахте. Не сме. Излъгахте. Не сме. Излъгахте. Не сме. Излъгахте. Не сме. Очаквам с нетърпение да излезе официалния списък и Добре. да видите как сте излъгали. Добре. Да. Ще го изчакаме. И аз, официалния и аз списък. чакам вашия списък. Така. Но от тук И аз- нататък да продължим. Продължавайте. Стана ясно. Ще гласувате ли за Борисов и за Пеевски за охраната? Ще видим. Е вашия отговор. Отговорът е следния. Така, Ние в ще коалиция с гласувате ли? Пеевски и Борисов няма да влезем. А Не, не. вие влезохте. Ще Вие гласувате ли да бяхте им в падне коалиция. охраната или не? Логично Толкова е. просто. Ние срещу това сме се борили с години. Тоест, да за или разлика не? от вас. Или ще видим. Да. Не? Добре. Най-накрая. какво има толкова? Един разговор. Добре. Айде сега. Когато вас Айде ви сега нямаше, да продължим когато нататък. Весело нямаше, ние се борихме с този Ще модел. гласувате А ли? вие се ешихте с тях. Ще гласувате ли Пловдивския панир да си стане пак държавен? Клопкаджи. Ще гласувате ли Пловдивския панир да си Когато стане го- пак държавен и да го вземе от господин Герков? Ако има такова предложение, ще видите нашите Ма то го резултати. имаше. А вие ще гласувате имаше. ли Каолин да се върне обратно на държава? Разбира се. Значи мислим А една какво е толкова. мнението ви за Марица Изток? Кое е по-точно за Марица Изток, че много неща има. Теца, мините... За Теца. За За Теца. Теца. Да, Те 1 и 3 какво ще ги правим? Какво ще ги правим? Тец 1 и 3 са Да. частни. Както Да, и знаете. след това? Какво значи след това? След това спирате работа. Едното е спрямо, с другия тец 3 спира и той. Какво Така, правим след това? единственото нещо, което може да се направи, което според мен е разумно, е да се направи договор с ФСО, за да могат те да дават системни услуги, когато е необходимо за сигурността на системата. Това е начинът, по който е направено в повечето европейски държави. Това им Има ли гарантира договор на базова... ЕСО с ТЕЦ 1? ТЕЦ Няма. Марица. Тогава какво говорим? Ама знаете ли защо няма? Ви кажете. Защото Желязков сумати време не го Ма подписва. чакайте ме, ако Желязков и ГЕРБ сте едно цяло, вие бяхте с Голка. Не сме били с Ма нито бяхте с как ГЕРБ, да ни нито с бяхте? Желязков. Ма как да ни бяхте? А вие Да ви къде бяхте попитам- да ви попитам, като ни аз вкараха вас- кмета в затвора? Къде Къде бяхте? бяхте? Що мълчали? срещу Защо кого? не излязохте Кой го вкара да в затвора? защитите Благо Коцев? Напротив, президента Радев излезе и изрази позиция Кога? много ясна там. Къде е тази позиция? И как почерпете се в интернет. А. Вие обичате да работите с Google. Нали така? Не. Да, Аз точно обичам така. да работя с данни и факти. Вие не работите с данни факти. Вие Къде лъжете. бяхте младите Вие медици, лъжете. като излязоха на протест? Пак да Защо върна. президентът Къде не излезе? бяхте А младите вие къде медици, бяхте? като... Защо До тях! Защо мислите, До че вие тях сте на с тях? протеста! Защо мислите, че Защото те те с ни вас? поканиха. Те А ние- поканиха всички политически Ние партии сме да им президентска подкрепят институция и протеста. я. Не сме политическа партия. Супер. Едно изявление Затова към няма. нацията да кажете, Изявлението младите е медици са направено. прави. Изявлението е направено. Кога? И е поддържано. И Кога? е поддържано от Ма президента. кога? Тогава, когато е било необходимо. Кога? За младите медици имате изявление. Има, разбира се. Ела, проверете ли? Айде ще Айде, проверим. проверете. Наистина. Ма наистина е така. Да. Дайте да върнем, ако искате. Ако искате нещо важно. Искаме Една нещо година важно. управлявахте Кажете за към Русинова. Кемса. Една Кажете година управлявахте. за Русинова, кажете. Една. За Какво да кажем на Русинова. Русинова? Ето, Русинова е хваната, че е била с кола на Пепи Еврото. Трябва ли да си ходи като Разбира прокурор? се, че трябва. Добре. Така продължаваме нататък. Въпросът ми към вас е. Давайте. Една година управлявахте 2023 в сглобката, 10 месеца, нали? Какво направихте за Хемс да се изградят оперативните бази? Какво направихте? Всичко. Нищо. Всичко. Нищо. Няма разрешение за строеж, няма проект, няма Напротив, нищо. Няма. изградените бази в момента, Няма. кой ги изгради? Защо няма изградена база? Как да няма? Сливен няма ли Това е база? лъжа. Има 6 бази, които трябваше да се изградят. Сливен има ли база? Няма. Има една, която е под найем. 6 бази трябваше да се изградят. Нито една няма започната, една копка, няма разрешение за строеж. И вие бяхте в това управление, не направихте нищо. 87 милиона ще загуби държавата Няма ни, нищо да ще загуби заради тези като вас. да загуби. Ето това е резултата. След това вашия министър остана в правителството на Главчев, ако си спомняте. И там нищо нямаше. И там нямаше движение в тази посока. Така. Това е заради немърливо и некадърно управление. Управление. Така и кой го назначи в правителството на Главчев, този А министър? кой го назначи? Кой го предлага? Нали вие сменихте Конституцията? Да.
И вие смените А защо Конституцията. избрахте Какво трябва да Главчев? направим? А кой да изберем? Гюров. Ако това е поредната лъжа. Гюров сам излезе и каза, че той не желая да вземе тази Не, длъжност. казва. Напротив, и има го черно на бяло. Поредната лъжа. Син Василев, един съвет към вас, това е последното. Кажете. Спрете да лъжете. Вие Българският народ не обича лъжите. И за това ще го видите на деня на изборите. Ще го И ще видим. видите какъв е резултат. Ще видим и Вашия резултат. и след изборите ще видим резултата и Ще ще го видим видим. за какво Ще го това видим. ще гласувате. След 15 минути разговор Точно така. най-накрая казахте, че ще падне в раната на Едно и Борисов и също Пеевски. ще наваляте, нали? Не. Кажете ми тогава за Написали държавна сме. сигурност истина ли? Да, Лъжа е. истина е. Лъжа е. Истина е. Лъжа е. Да. Лъжа Истина е. е. Чакам да излезете да кажете как сте излъгал. И то не е само това. Вашите лъжи ги знам от 2021 година. Кои? Достатъчно много. Кои? Благодаря за вниманието. Толкова. Може да Чакаме. Давайте. Ще продължите да го духат бедните. Ето, Жачо, Харо. пуснете му клипа.